Тромба ли искаш? Ами, какво дадеш? Снимай се с тромба. Знаете ли, който скочи най-много за него остава тромба? Не, направо сега пиеш едното и после имаш 3, 2 на по 3. Да. Сигурно си личи, последните дни хич не се чувствам добре. Приемам какви ли не антибиотици, ходех по какви ли не лекари. Всички ми предписаха някакво лечение, обаче нищо не помогна. Аз още обаче съм млад, искам да си живея пълноценно живота. Така че двама софийски доктора благотворително искат да опитат да ме диагностицират и да ме лекуват. Записаха ми час в 11 в съблекалнята на фитнеса в Студентски град и сега отивам в кабинет. Направо ме побиват тръпки, защото те са последната ми надежда. Така че сега се пренасяме към лечението. Това видео е възможно благодарение на Proof Nutrition, които са българска марка за хранителни добавки. Предлагат само такива с научна обосновка за себе си. Освен протеините, които имат невероятен вкус, моите любими продукти са L-цитрулина, витамин D, защото е зима, ашвагандата, цинка и магнезия. Сърдечно благодаря на всеки, който ги е пробвал и ме е подкрепил с код 210. Така, аз съм в кабинета на докторите. Е, там е човек с бялата престилка. Това са лекарства тук. И протеинови барчета. Да, балкански протеинови барчета. Балкански протеинови барчета. Сега ще видим избора на масло дали е бил добър. Аз ме люблю да скачам баня. Принцип, колко място ми се да. Просто не съм го тренирал много време, иначе. То аз такова нека ама... това знае ли колко скача по принцип? Да. Аз съм скачал най-много 2.25. Венци? Ами аз не съм скачал, нас в Даскал нищо не ни мериха на нищо. А, Кристина, ти тумбичка, взели си? Вземи се една да ги разделим. Няма люто, свиши сега филма, свиши сега филма с нас. Братка, подявам. Да. Знаеш, че е да една каприна на хаворът. Мъфинче, има и с сладко вътре, много голем. Или зърна за пръчка си направим. И той ми отговори да се да ям двете. Не, тя са бъде. Как да ям двете? И после ми каза, че задника ми е пораснал. И аз се депресирах и не ядах нищо. И се легна гладна или просто... Не бях с гъда ти спря. Се депресирам. Не, аз не го казах. Е, това виждал ли си го? Кое? Е, го казвам. Това е. Чай да пробвам. В смисъл, няма как да не го пробвам това, нали? Реално не бих го направил. Не бих го направил сам. Тъснощи. Аз си го казах в позитивен аспект, че се радвам, че задника е пораснал, ама тя го прие... В негативен. Бенци, тези тумби ще ги ядеш ли? Искаш ли една? Защото не мога да ги останеш така, брат. Вземи едната. Трябва ги хвърлим, а то не е курс. Аз храна не хвърлям човек. Искаш ли да опиташ една така в... Не, го проблема. Как би я оценил? Ми мене може да ме нахейтят много хората, обаче аз не имам скрупули да изхвърлям храна. Аз между другото помислих, че като напрезвикаш на скок дължина, реално скачаш много. Няма да ми биеш. Ще видим, аз си вярвам. Аз ме люто ще ви бия. Аз забравих. Няма нищо. Може една тумбича. Да. Мисля да не би да си я забравил, ако такова изяш. Това е скандално. Просто не ти е приятно. Наистина ускорението е толкова бързо, че просто мозъкът ти не може да го възприеме все едно и тялото ти не знае как да реагира и ти дава някакви сигнали, че нещо не му е окей. Когато почва да ти приушава, т.е. да... Това, което повече да се мрежи погледа, започва да боли главата. И като цяло се кефа на мощни коли, да ме разбира погрешно, искам да си взема кола, къде е така ме лепи за седалката, но подобно нещо не. Това е прекалено. Това е много прекалено. Не виждам и къде ще го използвам това. То само като настъпиш педала и ти вече си в нарушение. Аз ще живея да плащам глоби. Гоша зад камера, топ оператор. Добре, че Евенци ми плати да го снима, иначе съм за никъде. Не е ефтина, но си заслужава. Та стабилна ръка. Да, та сега почваме с сколкото място, нали така му? Да. Точно така! Аз ще ги бия. Аз ще ги разцепам. Ти знаеш ли някаква дисциплина от лекта, защото нали така изглеждаш ми натренирам. В смисъл... Лекът атлетика, изглежда ли ти леко атлет? Малко. Трябва още малко да се стегнеш, да гледаш във форма. Няма да е лошо. Как нямаш боксерки на бъбна резба, човек?
Нямаме. Ако искате да си купите Вест 10, ето ги. Топ боксерки. А Бовдарес тъкмо заредиха нова колекция и откровенно препоръчвам тяхното облекло. Ако искате, може да разгледате сайта им и ако си харесате нещо, да ми ползвате промокода за отстъпка. И благодаря на всеки един от вас, който го е направил. По този начин правите съдържанието ми възможно. Не, върно, боксерки ще бая отдолу, шеф. О, Венци, ще ме скачаш ли? Да. Не, аз ще ви не скача. Ти е крака. Чай, чай, ви покай краката, чай. Блей, крака. Окей, стига толкова ръкво. Много приятък тия дни. Тя покажи до парата. Ама ти каза, че ми наше подарък. Скромба ли искаш? Ами, какво дадеш? Ти се ти да ми го кажеш. Това ли е тайното шкаф? Ще я дай един кой му. Дай един кой. Мазаляк, погледни какво става. Аз чакам сега тук да светне нещо. Нещо от аз не имам. Това ли е тайния джоб? Това ли е тайния джоб? Кой имам? Дай да видим. Не знам къде съм го забил това. Намеря го, че е важно. Ти е ни мъчи така. Толкова ли на озопи им вътре, че не мога да намериш? Защото двама докторите не могат да се излепувам от много време. Нали искаш тромба? Де ти стромба? А, ще е тъмнел. Да, че е да дойде до стромбата, нека да тъмнел. Сними се с тромба. Ако искате, ако искаш Марто, хвани го. И аз ще го хвана и Марто да му го, да му го тури в устата. Цялата опаковка направо. Ти ще излекуваме. Аз това верно си го дърза от мен. Какво ще правиш? Извън клипа те питам. Еми, Венци, ако искаш, ти си вземи колко искаш, другото лоста и на мен. Аз ще го дам на някой друг, който има нужда. Тога са годни. Моля да те прасна, кажи ми. А, 2028 човек. Да. Тогава се реша да взема нещо. Съм обещал на едно момче да му дам. Ще го почерпиш. Да, една на има и за тебе, няма да се безпокоиш. Коледен подарък, съм го обещал. Може и да я върна, не знам. Добре. Не съм го решил. Ама ще помоля Марто да ми остави поне един-два хапа за Елян. Ага. Ако не взема, аз поне той да взема. Да започвам. Ако ми оставиш, аз ще я взема цялата. Окей, топ атлет. Ти какво мислиш за тромбата? Добре, ако Кристина вземе, ти ще вземеш. Аз си представях по-голям човек. По-голями какво? По-голями хапчетата, смисъл много там. Ти какво искаш? Малко хапче, глътни, голяма штанга вдигни. Може с хапченцата да маркираме докъде сме скочили. Днеска за първи път го виждам толкова щастлив. Венци ли? Да, защото обикалям с фитнеса с тромбата и си кефи. Аз така се вълнувам първия път. Дайте първо да си свършим работата. Ако искате, аз предлагам. Ето тук така скачаме и маркираме с нещо, кой докъде скача. С тромбата. Ами евентуално мързан да видя разпокоен човек. Знаете ли, който скочи най-много за него остава тромбата? Състезание за стромба, за главия. Значи, ако аз печела, ще си продава, знаеш. Айде, Кристина ще първа, аз предавам жертва с отбора. Дай тук камуча да пречи. Ти пъщай сега Кристина да спечели стромбата. Георги, тъй като съм ти платил, снимай качествено. Добре. Така, това ме краката на чертите. Да. Аз правим демонстративно име, също има три опита. Трябва да си останеш на краката. Окей, остави стромбата. А, това беше демонстративно, така ли? Окей, добре. Айде, ако завиднеш назад или напред, може. Дай. Айде, че имам. Добре, маркирам. Чакай, чакай. Ами ти малко се отдръпна преди това, ама няма значение. Тук беше ли човек? Точно тук беше. Да. Е така. Ама сега някой може да я настъпи. Няма, не ще я казвам. Това е така. Ето ръб определя. Ай, аз казвам, Сега Георги, защото той имаше... Тук беше, нали? Да. Имаше аспирации, че скачаш доста добре. Стой там. Ето е крак по-близо. Да. Чакай. Да. Още е далеко сега. Аз съм последен. Фал човек. Добре. Фал. Повтори. Той скачи повече. Ти си най-тежък. Фал. Трябва да се застопориш на краката. Да, ще скочи малко по-малко. Наистина бая скочи. Кой сега? Аз съм.
Това беше с Никър Тайон. Не, Венци. Не. Окей, Марти. Не съм чак толкова да речу, обаче. Обичайте, имаме три опит. По-добре да не ми даваш още един опит, защото ще скочи още повече. Да. Давам още един опит, искам още един. Наградата е голяма за това. Обаче Марто спонсорира наградата и той ще спечели. Ще направя един опит с тромбата в мен. Само е подари. Точно когато е свърши, ще спре и става. А, точно. Това някъде на четвърта седмица спира. Мен на Бенци му трябва време да премисли неща. Да. Просто... Объркане! Усещам как го приспорваме. Той не се чувства окей, така. Той иска да седне да го помисли, което му изтече не е много честно. Да, си го сложи до протеините на бур. Нещо да знам. Да. Да направим, само аз мога да знам. Давай. Научи ме да правя. Рим пич мълчи пръст към долу. Слушай, да. Слушай, къде? Слушай, къде? Трябва да имаш много по-експлозивно набиране за може да бъдеш. И използва едната да минеш по-плоско и тогава да го написаш нагоре. Вие, че се забираш по-долу и се набираш и няма къде да бъдеш. Просто се ради напред. Да имаш мак, директно набира и бъдеш. И много време да се прави. И аз искам да мога да го правя това. Ами един вариант е като него директно от напирането, защото който тръгва вече е направо и тогава тръгне с краката. Да. Отговорен вариант е, ако отдолу тръгне с краката. Тогава да бъде. Да, това е много трудно. Това е чакай по-гадна вариант. Да. Арабийската веза. Да ти се втосвам ли на един флаг? Да. Храненето ще бъде в канала на Марто. В каналите на Мартин Ганев и Георги Шишков очаквайте как тренирам ръчички и ядем още здравословна храна, така че техните социални медии, както и инстаграмът на Мартин Будинов, ще бъдат в описанието. Да, той ми я даде. Кой? Подари му я да влача балсамото и стромбата. Ела са. Понякога съм се появил на маймуна да има за това. Марто, това да го правя сега? Ми брат, вътре имаш 100 хапа. Да. Така. Ами като ги разцепиш, се връзват 33 дена. 33 дена? По 3 хапа, брат. И едно остава. Едно остава. Направо почвам с 3. Не, направо сега пиеш едното и после имаш 3 дена по 3. Да, така. Стих се? Да, стих се. Те, това е. Точно когато е свърши, ще спре и става.
знаеш по нещо, мисля да ти я върна. А, така, върни си. Аз ще си го оправя, ти не се пъйте сега. Аз ще прекрата за... Опет, като го... Няма да я хвърлиш, нали? За 25 дена я прекрата. Мисля, няма да... Еми, как ще я хвърлям, бе? Том няма да я хвърлиш, значи, окей. Ама аз паша дойда, да. Да, ти паша дойдеш. Аз паша дойда, ти ще ми предпишеш вече повече подкасилни лекарства. Добре, няма проблем. Ами, приятно ми беше, благодаря за възможността. Вижте, следващия път ще те разобим как си му реда. Може би ще бъде насилствено следващия път, да знаеш. Да. Ти няма да имаш право на избор. Видиме ли се защото пак? Защото сега имаш право на избор, защото да. Оставихме. Следващия път обаче ще бъде насилствено. Да, по-класни препарати. Ако ми беше донесла на Варна, имаше да ти го върна. Искаш да кажеш нещо против стромбата ли? Какъв ти е проблем с стромбата? Всеки втори въпи да си предаваш сега да тръгнем да снимем подкаст и той такъв да се върне след 2 часа с един анавар, такъв да ти го лепне и да каже, взимай сега. Е, сега взимай анаварата ни хат. В смисъл всеки втори във фитнеса я приема, разбираш, искам да се различавам с нещо, аз затова. Еми, ти с физика не се различаваш, как да зобиш това, което зобят и другите хора. Имам половин час да размисля докато си още тук, така че да. Това, така приключваме. Довиждане.